Можете ли да информирате клиента за промяна на вашия на лиса, който му е даден? Като например, че да му смените IP адреса. Клиента може да деклайне оферта. Тоест, в тази ситуация, където се изпраща някакъв офър, примерно сървъра казва, аз искам да ти дам IP адрес 192.168.12.1, където може да каже, не го искам това нещо, сървъра трябва след това да му даде друг. Не знам дали хващате идеята, обаче един клиент може да се поиска всички адреси, които има в мрежата и така да ги деклайне всеки един. Така, проблемът е, че всеки един офър, който е даден, има някакъв истайн, т.е. след колко време той ще експайрне, при което вие можете да вземете абсолютно всички IP адреси, които има сървър. Задаване. Така, тук има един тайминг, който е много важен. Ако имате някакво време, да кажем един ден в секунди, 8-6-400, то малко преди него имате време Т2, в което вие трябва задължително да сте потвърдили, че ще използвате това IP адрес. Преди това време да се случи, отивате едно още по-малко време, в което вие трябва да сте помолили сървъра за подновяване на този лист. Ако не се случи вие да сте изпратили renewal, вие не можете да направите rebind, съответно можете да си продължите да си стоите в тази къща и list time ще експайрне. Да? Може да има ограничен колко адреси, IP адреси връща сървъра, да го питаме, няма ли ограничени колко офера мога да ни предлагат даде? Значи много тъпо, че скъпо в смисъл. Няма това, е просто причина, че ти не знаеш кой го реквества. Той е с unknown source IP адрес и с unknown destination. Интересното е, че MAC адреса, който е, ти може да го настроиш за MAC адреси, не? Така, защото все пак му даваш за определен MAC адрес, но аз мога да си спуфам колко си искам MAC адреси, нали, в този интернет сегмент. Тоест, проблемът идва от това, че повечето администратори няма да отидат и да се стъпнат на един порт, да имаме този MAC адрес само. Защото това е много голям проблем на менажирането на тази мрежа. Ами друг лаптоп, друг десктоп компютър не може да вързи там на пропорция. Или като смените LAN карта, защото е изгоряла, трябва задължително да апдейтните и свича. Което не е... Не стига, че му изгоря LAN карта. Сега ми сега трябва да апдейтваме конфигурацията на свича, за да може да му тръгне компютъра. Юзабилитито на мрежата се нарушава и поради тази причина повечето хора, разберете повечето менеджери, а не мрежови администратори, реквестват това да не се случва. Секюритито понякога пречи. Когато пречи, най-вероятно секюритито страда, а не юзабилитито. Това е проста причина, че юзабилитито като страда, менеджерите казват не може. Така, по-честото потвърждаване на лист тайма води до по-чести реквести към сървъра, по-голямо натваряне на CPU-то на сървъра. Съответно, ако този DHCP сървър работи на Switch или рутер с малко CPU, ресурс екзощена на тия девайси става много лесен. Така, сега, няма да обяснявам цялата тази схема, тъй който иска да се разгледа, насочва си ме просто да сте по-запознати. В общи линии имате, ето е тази селектив част на интересната част. Когато вие вършате DHCP Discover, след което вие получавате DHCP Offer. Тук, както се вижда, можете да кажете, можете да го деклайнете или да не го отбориш от като цяло. При което да цакате сървъра от другата страна. Negative acknowledge е идеята, че вие потвърждавате, че нещо не го искате. Така, имате едно друго нещо, което се нарича DHCP Relay. Нека си представим, че имаме две физически мрежи, на тези облачета, тук са някакви мрежи с повече свичове, повече от един свич. Имаме някакъв рутер между тези две мрежи, обаче имаме само един DHCP сървър. Тоест, от тази страна на рутера нямаме DHCP сървър. И когато даден клиент изплати IP пакет към 255.255 със source адрес 0, тук в тази част на мрежата нямаме DHCP сървър, никой няма да му отговори. Но има едно софтуерче, което се казва DHCP Relay Agent,
И това, което правите, слагате на това софтуер, че момента да си е тук и така. И това, което правите, то е слушат за DHCP request от един си интерфейс и ги денейва на другия. А на другия слушат за DHCP offers и ги денейва на другата страна. Прокси за DHCP пакети. Което е много готово, защото тогава вече вие може да имате един единствен сервер, да имате много рутери по пътя. И на рутерите, защо сте ги сложили, представете, че това са две отделни сгради. В едната сграда имате 10 000 хоста, в другата сграда имате, да кажем, 7 000 хоста. И това са много хостове и вие искате да сложите рутер, за да може да намалите broadcast домейна, който имате, нали? За да не вие целият трафик да случвате broadcast. Обаче в момента, в който сложите това рутер, DHCP-то вече спира да работи в едната част, тази, която не е с рутер, с DHCP сървъра в нея. Ако DHCP сървъра ни даде, предложи IP адрес, който е локален, в смисъл за данната мрежа, т.е. не е достъпен в интернет или нещо, защото това са не все пак мрежи. Т.е. това може са локални мрежи, имат локални адреси. Да. Какво става, ако той предложи някакъв такъв локален адрес? Ама той DHCP сървър в повечето случаи се използва точно за да ти раздава IP адреси, които са RFC1918. ISP-тата ги използват, за да ти дадат публичен адрес, но и повечето ISP-та също не дават публични адреси вече, защото няма. В смисъл такъв, как ще разбере, защото нали имаме два малка случая, а точно се включи към този, който е вързан директно. Не, вижте сега, ситуацията е такава. Лявата част, дясната част, трябва да са една мрежа. Но тъй като те трябва да са една мрежа. Това са две сгради, които трябва да имат една обща мрежа. Проблема просто е, че ние сме разделили тия две сгради с рутер, защото като направим 17 000 хоста, всеки един от тия 17 000 хоста през някакво време, да кажем 60 секунди, ще поиска да научи MAC адреса на IP адреса на рутера в тая мрежа. Не този, който има default gateway за тая мрежа. Което ще бъде много хубаво, обаче сега изведнъж имаме на много регулярно време едни пакетчета, ето ще има бърстове в мрежата, защото тези пакети са broadcast до всички. Това не е готино и всички broadcast пакети пречат на основния трафик. Тогава следващия основателен въпрос, ако DHCP сервер е на рутер, който е извън мрежата и някой от мрежата иска да се свържи, има може ли този DHCP агент позволява ли да се свържиш извън мрежата през gateway? Идеята тук е, DHCP Relay Agent-а трябва да има връзка, физическа връзка, която физическа връзка, разбира, ти може да я докажеш без IP тунел. Без VPN може да я докажеш. Тоест, този DHCP сървър може да е някъде в интернет, няма никакъв проблем. Единственият проблем е, че отговаряш включително бавно на реквестите към него. Хубаво е DHCP сървър да ти е в локалната мрежа, защото това го прави да дава възможност да отговаря бързо. Съответно той да отговори преди атакуващия, който е в същата мрежа, да може да отговори. Колкото по-далече от клиентите си, толкова повече опции дава на атакуващите, те да могат да изпратят DHCP offer преди DHCP сървъра, който е валидния. Имбрид, как ще направи, ако той е извън мрежата, как ще направи и ще даде IP локално? Ако ще го е далече? Той на себе си може да има конфигуриран IP адрес от тази мрежа, това е единственото изискване, за да може да върне респонс и да има рутинг. Защото той се пак ще е вързан по някакъв. Да, а пък него не го интересува да и тази мрежа, която точно е, освен в конфигурацията и това IP адрес от нея. Тоест, ти можеш да кажеш, аз имам един префикс, който е /20 и в този префикс съм взел първия адрес от него. Това е на DHCP сървъра адреса, да кажем, или последния, няма значение. Взел си един IP адрес от там. След това, тъй като имаш IP адрес с маска /20, за тази маска /20 можеш да кажеш колко IP адреса искаш да раздаваш динамично, т.е. такива, които не са ти статично конфигурирани в конфигурационния файл на DHCP сървъра. И от там нататък в този рейндж, който си дал, можеш да отговаряш колкото си искаш. DHCP Relay Agent-а е хубаво нещо да вързва точно две сгради. Когато сте си разделили broadcast domain на по-малък, тогава искате да имате само едно DHCP и това DHCP да не е на този рутер, където ги разделя, а на някаква друга машина и там. То тогава DHCP Relay Agent-а върши тази работа. Проблема е, че в момента, в който сложите този DHCP Relay Agent и тук където ни е вързан лаптопа, всеки един, който е вързан на тия свичове тук от лявата страна, при лаптопа може да бъде атакуващ и 100%
ще изпрати, ако тръгне да изпраща офър, ще го изпрати преди DHCP сървъра от дясната страна да може да го изпрати. Простата причина е, че вие имате първо взимане на пакета от едната страна, разбиране на този пакет, създаване на нов пакет от другата страна. Имате два routing decision, които трябва да се вземат на това. Няма никакъв начин да бъде по-бързо, отколкото това, което ще се случи на същия switch тук. Просто трябва да имате предвид, гледна точка на security, Relay Agent-а дава възможност по-бързо от тази страна, която е по-далече от DHCP сървър, атакуваш да отговори и съответно да спуфне DHCP replay, DHCP отговор като DHCP offer. Другото интересно нещо е, че аз ще ме върна тук на това нещо, за да разкажа друг тип атака, която е много яка. Значи, клиента прави discovery, не така. След което обаче сървър на offer някакъв, не така. То offer, аз съм видял на реквеста, не така. Той сървър ми изпраща някакъв offer. И ако сървър ми изпраща IP-тата, избира IP-тата едно след друго, т.е. аз съм си реквестнал едно IP и това е примерно 14 IP. Следващото IP, което ще даде сървър, примерно 15, ако така работи DHCP сървър, което в повечето случаи е така. Това, което се случва, че аз ще знам кой ще бъде следващия IP адрес, който ще се даде. Аз съм взел 15, 16 ще бъде следващия. Съответно, като видя discovery, сървъра ще отпадне 16-ти адрес, не е така. Клиента ще е в реквеста. Ами, докато клиента създаде пакетчето за реквест, ако аз изпратя decline за 15-ти, за 16-ти адрес, не за следващия, защото аз съм с 15-ти, знам, че сървъра е изпратил 16-ти на клиента, а реквест на клиента е broadcast, съответно е стигнал до мене. Аз мога да изпратя на сървъра directed пакет, който няма да го види клиента. Който ще даде, аз не искам да. След което сървъра ще получи обаче реквест от него. Ама вече първо ще получи, не го искам. След което клиента не на реквеста няма да получи acknowledgement, след което клиента ще направи ново discovery. След което аз ще го видя това discovery, вече знам, че се изпраща 17 адрес, не така. И ще изпратя на сървъра decline 17. Преди да е дошъл реквест на 17. И така мога да накарам да направя така, че един клиент да не може да си вземе IP адрес. За самия клиент е това нещо. Готовото е, че атаката е супер детална, но е просто причина, че в същия Ethernet сегмент вие сте видяли MAC адреса на SOS MAC адреса на клиента и вие спулфвате с неговия MAC адрес пакет. Сървърът не може да го разграничи между клиента и атакуващия, защото то така работи мрежата. Да? Всъщност, като едно всеки път, когато за първи път в някакъв интернет доставчик има нов клиент, той получава такъв пакет, така ли, за да се изсетъпне при него? Не, това не е всеки път, когато получава нов клиент. DHCP-то, идеята му е, имате един конфигурационен файл, нека ви покажа как изглежда този конфигурационен файл, за да стане ясно за какво си говорим. Хоп, ktc.dhcp.dconf. Не тук. Това е ktc.dhcp.dconf. Така, ето и как изглежда един dhcp.conf. В него, в този файл, тук това, което виждате, ние ще даме domain name servers, като тези сървъри ще бъдат ето този IP адрес. Domain name, които ще даваме са тези, това е специфично за DHCP, не интересува. Това тук е за логинга. След това показваме, че ще позволим booting, ще използваме bootpad протокола. Default list time ще ни бъде един ден. И му казваме, че файла, който трябва да се зарежда от файл сървъра е този. Файл сървъра ще ни бъде ето този адрес. Мрежата ни е ето тази. За тази мрежа задължително трябва да има някакъв дигнат IP адрес на машината. След което казваме broadcast, кой ще бъде, защото ние може да намалим, примерно, ако имаме мрежа, която е 20-ка, примерно, слеж 20, но пък искаме broadcast да се случва само в определен слеж 24 регион, тук може да му кажем кой точно да ни е максималният broadcast адрес. Казваме с каква мрежна маса искаме да бъде, казваме какъв моят gateway и му казваме в кой рейндж да сдаваме динамично IP-та от тази мрежа. След това надолу, ако искаме, може да си дефинираме някакво статични IP-та, т.е. независимо какво се реквества този девайс с този MAC адрес, ние винаги да му даваме този IP адрес.
за да не се случва, нали, той да си сменя адреса всеки ден. Да? Иначе ви казвате, че можем един вид да ограничим бродкаста, докъде се изпълнява. Не може ли да ограничим само до сервера да идва, защото бродкаста е... Не, тук това е информация, която ти даваш на клиента в DHCP офъра и чак след това намаляш клиента вече като той се е конфигурирал, до какво може да бродкаста. Ти не правиш нищо друго в мрежата в случая, ти не можеш да го направиш, поради просто причина, че за да можеш да го направиш, трябва на свича да IP пакетите да ги филтрираш визирам на бродкаст. Да? Да, смятам, че е бродкаст, който им чуш, че ли не ползват начин. Какво? Това е директ бродкаст. Това е бродкаст различно от BBP, там димите да се скажа. Не, този не е... Този е адреса, на който ти изпращаш пакет, който всички конфигурирани в тази IP мрежа трябва да отговорят. Това е към FFFF MAC адреса. Да, IP адрес е специфичен IP адрес, защото в тази Ethernet мрежа може да имаш много хостове, които са конфигурирани с други IP-та. Тоест на един switch може да имаш 4 машини, които са с този префикс 1022, обаче може да имаш и 4 машини, които са с префикс 1000. И идеята тук е да изпратиш broadcast пакет до този адрес. И реално това ще ограничи до тези, които имат този broadcast адрес конфигуриран при тях. Може да имаш в същия... Ако това така ни е приемало след 22, което са 4 нарича. Това, което се случи, че ще имате... Може да сложите това да ви е, да кажем, че 10200 след 22, което са ви 10200, 10201, 10202 и 10203 мрежи, не така. Идеята тук е ти да можеш да кажеш, окей, аз искам в този след 24 префикс да раздавам IP-та и да бродкаста, всички да бродкастват, да пращат бродкаст пинг към този адрес 10202255. И само тези, които са конфигурирани с този бродкаст, трябва да отговорят. От тази цялата след 22 мрежа. Аз това разбирам, но това е директ бродкаст адрес и за да свърш атаки, трябва в момента нямаше и звучи от това. Не. Свърш атаката е когато това нещо влиза от интернет. Имаме описано малко по-нататък свърш. Това е когато влиза от интернет. В локалната мрежа бродкаста работи. Тоест, в локалната мрежа би следвало ти да можеш да пратиш пакет към бродкаста и всички машини да ти отговорят. Като се очаква, че в тази мрежа нямаш много хостове. Обаче, ако имаш много хостове, например, представи си точно една след 22 са 1024 адреса. Обаче, ако го направиш примерно една след 20, местата вече са съвсем различни. Ако имаш толкова много хостове вътре в мрежата, като го направиш, това изпуснеш един пакет вътре в мрежата, Receiving Ender ще получи от тия всичките там 20, там които са 65 000 адреса ли са нещо? Не, повече 20. Това е 8096. 8096 ли са? Не, 8096 не е 19. Пускате един пинг само към бродкаст адреса и всички, които са с този бродкаст, ще трябва да отговорят на това. Само че това не сте вие. И ако сте във вътрешната мрежа, може да направите това нещо. Тогава е грижа на вътрешната мрежа администратора, се погрижи как ще хендълне подобна ситуация, не ще разреши или забрани бродкаста в мрежата. В много от случаите ние работим с по-малки префикси, около следващ 24 и по тази причина тази атака не е където да. Тоест ние в момента забраняваме, ако има бродкаст в нашата мрежа, тези, които са с този адрес, да не ги... По принцип, изпращаме. Те не са с този адрес. Те получават този бродкаст адрес, за да се знае, че когато получат за този IP Destination пакет, те трябва да отговорят за него. Те са в този бродкаст. Ти вместо да пращаш единично на всичките, примерно 254 хоста пинг, пращаш един, който се бродкаства в целия Ethernet
И само тези, които са настроени с този broadcast адрес, отговарят. Това е моят идея. Удобното на това нещо е, за да можеш да разбереш кой е жив в момента в мрежата. И те ти отговарят с едно пакетче. По принцип, broadcast directed към broadcast адреса може да се изпраща пакет само от супер юзера. Т.е. когато говорим за сървъри, вие трябва да сте root на този сървър, за да може да изпратите този пакет. Иначе нормален потребител не може. Но когато говорим за офис мрежа, реално всеки един админ на неговия си компютър, съответно повечето хора могат да се изпратят такъв пакет. Важната част тук е рейнджа и динамичната част, т.е. това са адресите, които ние можем да раздаваме. В случая аз тук съм дал 40 адреса максимум. И като свършат, DHCP сървъра няма с какво да отговори. Няма какъв офър да ви даде. Статичните тук, статичните адреси са, за да можете да си направите някакви специфични устройства, да не си сменят адреси. Защото DHCP сървъра ще пази един ден този лиз. След това ще мине за renewal и ако този renewal не се случи, този лиз като изтече, имате още един таймер, след който лиза изчезва. Тоест, DHCP сървъра повече няма да помни, че съответния MAC адрес не отдава някакъв IP адрес. И следващия път, зависимо от това колко клиенти са закачени, ще получим нови IP адреси и нашия девайс може да се, може да се получи вместо с 200 IP адрес 200, да стане с IP адрес 240, защото това е бил поредния свободен в момента. За да не ви се случва това нещо, обикновено е статично описание. Повечето ISP-та имат статично описание на вашите MAC адреси. Съответно, те си казали за този MAC адрес, този IP адрес дава. Това е което се случва. И DHCP-то, когато на вас ви конфигурира DHCP-то, това което се случва е, системата автоматично вижда първия пакет, който вие изпращате, неговия MAC адрес. И записва за този MAC адрес, кой IP адрес сме дали и прави това статичен това статично entry в DHCP.conf. Освен това, ви казва едно статично entry в файлова, че за този IP адрес трябва да отговаря този MAC адрес. И затова, като си смените LAN картата или си смените компютъра вкъщи, се случват ситуации, като да бъдете се на ISP-то, обаждате се на ISP-то, а изчакайте 10 минути и сега ще се отправите, а отиват просто и не могат на ново learning механизма за един кой си порт или за един кой си клиент. И като се обади някой, да се надяваме, че сте вие, нали? И се сменя MAC адреса. Ако не сте вие, вие пак ще се обадите, съответно те пак ще го enable-нате, така докато тази процедура в един момент в времето приключи. Надявайте се. Така. Сега, това беше DHCP. Някой да има въпрос за DHCP-то, защото почваме с атаките. И някой да ми каже, като стане 10 без 10, моля, защото ще се отнеса тук. Така, първото нещо е ресурс екзостчена. В IT имате доста сериозни проблеми с ресурс екзостчена. Това е доста причина, че имате една таблица, които са с ограничен размер. Същото като с MAC адрес таблиците на свичовете, само че това го имате на рутери и на хостове. Съответно, може да препълните таблицата на един рутер и той да не може да научава нови MAC адреси за хостове. И този рутер ще работи за тези, които са най-често научаваните, обаче тия, които са рядко, примерно при те, че те някакви такива девайси, не може да им научи MAC адресите, при просто причина, че таблицата му се препълва. Което не е много готино. Това обикновено има филтър, който може да сложите на самия switch, колко MAC адреса може да се изпращат за някакво време, за определен период от време, от един порт. И може да се enable такъв ARP Spoof Protection. Което е проблем, когато на този порт вържете switch с много хостове от заедно. Т.е. трябва да го внимавате доста как се настроите тази защита. Рутерите и хостовете имат едни буфери за реасемблиране на фрагментните пакети и тези буфери могат много лесно да бъдат запълнени. Също имате буфери за колко максимум IP пакета могат да бъдат за един момент от времето събрани в kernel space-а и ако от user space-а не може в момента да ги получи, не, вие пращате много повече IP пакети, отколкото могат да бъдат деливърнати до user space application-а. Вие може да напълните IP буферите на този рутер или хост и съответно да се получи така, че този рутер или хост да не може да получава повече IP пакети.
Това се случва като изпращате бърст от трафик, не, т.е. как се случва това нещо, вие си изгенерирате примерно 10 милиона пакета. Тия 10 милиона пакета ги качвате в паметта на машината и казвате на LAN картата, вземе от тук е така от тази памет всичките тия пакети и ги изпрати. Много важно, че трябва да кажете на LAN картата, не някакъв User Space Application тип Ping, нещо подобно, да ги засили, защото това не става така. Не? Копирането от User Space към Kernel Space, после към LAN картата и навънка е бавна задача. Затова хубавия тул би бил, качвате всичко в паметта и му казвате на драйвера на LAN картата, вземе от тази памет и директно зашивай към мрежата. И отдави е line rate, не колкото можеш. Тая LAN карта като е 10 гигабита, 10 гигабита ще излязат навънка. Всичките ви пакетчета, които са малки пакетчета, могат да бъдат изпратени наведнъж. Така. Следващото нещо, имате някакви bottlenecks тук. Имате на един рутер, не винаги имате всичките линкове да са на максимум line rate. Тоест, какво се случва? Примерно аз в офиса имам няколко линка, които са на по 100 мегабита и няколко линка, които са на по 10 гигабита. Ако ми дойде много трафик на линковете, които са по 100 мегабита, те ще бъдат запълнени много лесно, защото не се сещате, вие в слаптопа си може да генерирате повече от 100 мегабита. Аз нищо не мога да направя, по просто причина, че вие ще напълните просто линка, което си е просто фулт на интерфейса. Имате ситуация, която вие може да имате 10 гигабитова карта, което да си мислите, че е 10 гигабита, обаче реално тази карта може да не може да обработи 10 гигабита на 10 милиона пакета в секунда. Вариант едно е това да е самата карта да е бавна и да не може толкова бързо да изпраща информацията към паметта и съответно да праща информация на операционната система. Вариант 2 е драйвера на самата LAN карта да е бавен, т.е. да е кофти написан. Аз имам много опит с такива. Карта за, да кажем, 2000 долара, реално работи по-бавно, отколкото карта, която е за 500 долара. Само защото драйвера е написан с супер много локинг в кърнал. И едното почти няма локове, другото има 20 лока за един пакет. Това са бавни драйвери, които се случват. След това имате по пътя, т.е. не по пътя, от срещната страна да ви е бавен хост. Точно преди месец едни испанци, които имат сайтче, което е само за renewable енергийни източници, решили, че ще направят сървър на девайс, който е произведен тук в Пловдив, казва се Олино Сино. Обаче Олино Сино платката е едно LAN процесор, че е с там 2 гигабайта RAM, не е кой знае колко голяма машинка. И това нещо е вързано на 100 мегабита към интернет. Аз ви казвам, че на 100 мегабита HTTP реквести това нещо не може да обработи. И това, ако отзадите примерно 10 000 пакета в секунда, ще убиете платчетата, не Олино Синото, ще го щупите. Предприятие като Raspberry Pi. Когато сме сложили така, защото това нещо е захранено от слънчеви панели и няма ток за него, което се качва, освен това, което е от слънчевите панели. Обаче това е бавен хост в интернет. Той е просто причина, че той не само е вързан в интернет, ами е добре анонсиран в интернет, тъй си хостват богата. Не, това се върчи. То не е лошо, ама проблема е, че всеки един с лаптоп може да го щупи. И ако отпред му сложите една много защита, имате сериозен проблем с това. Така, последното нещо е бавното процесори на рутерите. Няма да ви изненадам, като ви кажа, че много от рутерите използват процесорчета на по 3500 Hz. Телефоните ви са с помощни процесори в момента. И проблема там идва, че ако си спомните, когато говорих първия път за IP, ви казах, че имате FastPath, който е TTL е по-голям от 0, не по-голям от 1, съответно той се продължава нататък. Имате SlowPath, който е TTL ни е 1, съответно трябва да генерира SMP пакет. Той SMP пакет се генерира от CPU-то на рутера и вие, ако го накарате това рутер да генерира супер много SMP грешки, SMP пакети, той ще се наповари. Една от причините, при която много мрежови администратори спират ICMP-то като цяло. Което ви кажа, че не е добра идея, да има поне една грешка, която искате да се връща. Най-малко тая за папната от Discovery. Имате и много други неща, които се случват в рутерите, като много хора слагат IP филтри. И тия филтри повечето се имплементират в CPU-то, а не в хардуера. По тази причина забавят рутирането на пакета.
който се занимава с всичко, знае за едни неща, наречени access control листи, ACL-и. И тия ACL-и, като ги направите по-големи, представете си някой е написал 50 000 реда ACL-и, ами това са 50 000 реда, които трябва да се отходят от CPU-то. За всяко едно пакетче. не за бълки пакети, не за connection, а не за всяко едно пакетче. И от тази нататък вече разбирате на къде пира. Така, бъгове в рутерите, много интересни неща. Рутера разбира ART, разбира IP, разбира доста протоколи. И вие, ако можете да крафнете пакет, който е с много специфични стойности на битчетата, може да се окаже, че софтуера не ги верифайва коректно, обаче и не хендълва грешката коректно и по тази причина трябва да стартира рутера. Има ли рутери с хардуер раутинг? Те всички рутери би трябвало да бъдат с хардуер раутинг. Има такива, които са софтуер, типа ако сложиш Linux за рутер, BSD за рутер, такива неща, това е изцяло в CPU-то се имплементира рутинга. Докато повечето рутери, един като вземеш желязо рутер, не като ти вземеш носиш, като ти вземеш един Juniper, тия неща са в ASIC-и имплементиран рутинга и те имат, затова имат много голям проблем с паметта, по просто причина, че паметта е много скъпа. Тя е много бърза, но много скъпа. И тази памет, примерно 2 гигабайта, ти можеш да си купиш тук за 15 долара, техните 2 гигабайта, примерно ще дадат 2000. Разликата е в тия диапазон. И по тази причина повечето рутери нямат 20 гигабайта от памет, ами имат 2 гигабайта. И всичко се имплементира наистина в хардуера, с изключение на ACL. И ако сложиш на рутера, защото много хора искат на рутера да може да пусне DHCP сървъра, еми DHCP отговорите също се генерират от CPU-то. CPU-то като е малко. Че ако наспамиш на една фурниш на рутера с DHCP реквести, той няма какво да направи, ще се опита да ги отговори. Което автоматично ще му спре слоу пафа. Или няма да успееш му намали, т.е. няма да може да отговаря на TTL0 реквести. TTL1. От друга страна, всичко, което му е в CPU-то, като например ACL, също се забави. Съответно ти са DHCP реквести към рутера, се забавя целия IP трафик, защото ACL-ите бавно се обхождат също. Има рутери, които имат също и ASIC-и за ACL-ите, т.е. имат отделен процесор, който е само за ACL-и, но ще имаш ACL-ите, но пък и там имат лимит пък с колко ACL може да сложи, пак заради бързата памет. И имат това, което в последните години се прави, е рутери в FPGA. Тоест, да не е баш ASIC, и да не е баш софтуерът, не да е нещо по средата, така че ти може да го конфигурираш това нещо за нуждите си и след това да използваш не чак толкова бърза памет, но да се случи съответното нещо. Сега, че от тези години един пич, като бях направил 10 гигабитов свич на Lua, мисля. За Snap свич си чел и това не е 10 гигабита, те в момента постигат съвсем спокойно 120 до 200 гигабита с малко повече лангати просто. Реално на една Linux машина, ако избегнеш да слагаш пакетите в Linux Network стека, можеш с DPDK да направиш съвсем спокойно 120 гигабита. Да. Не, да. И на тия 120 гигабита можеш да направиш съвсем спокойно 12-14 милиона пакета в секунда. И това е commodity hardware, говорим, само че LAN картите не са ваши commodity, да, те са по-скъпи. Реално, така както разглеждаш, портовете ти са по-скъпи. Сега, рутерите обаче имат нещо друго, те имат и рутинг протоколи. Тоест рутерите, за да не се налага всичко да ще го конфигурирате ръчно като рутинг, нали, това, което си показахме на първата лекция за IP, където на всяка една машина трябваше в рутинг таблица да кажеш пе кой префикс, през кой интерфейс е. За да не се случва това нещо, имате рутинг протоколи като BGP, OSPF, RIP, зависимост от сетъпа. Ако можете да направите пакетчета, които... Тоест, ако рутера ви приема пакетчета от клиентите си, интерфейса от клиентите си за RIP, OSPF или BGP, вие може да генерирате много реквести за закачане, за нов лот анализ, за всякакви такива неща и да натоварите CPU-то на рутера и съответно той да спре да работи. Готовото в тази атака е, че той няма само той да... Тоест няма нужда да му спирате трафика, няма нужда да флудите с супер много трафик. Той е специфичен трафик точно към рутинг сървърите му и тъй като рутинг сървърите се използват за обмяна на префикси, това, което ще случи, че в един момент от времето рутера ще изгуби всички префикси.
Защото е толкова натоварен, че може да обработва информацията от реалните конекции, които има с пиновете си. И просто тези префикси могат да бъдат с някакъв тайминг и да си изгуби изцяло рутинга, префиксите. Или другия казус е да си дропне connection, защото може да си държи connection-а. И съответно да каже, окей, повече не мога да приемам префикси и да си спре сам интернета, да си шатдауне повече BGP сесията примерно. Така, на тези рутери обикновено за менеджмент имате и неща като SSH или Telnet сървър или SNMP. Тия неща също можете да ги плутфосвате или просто да ги флудите с много трафик. Те също се обработват на CPU-та на рутерището. Няма отделен процес, на който е за тия неща. Те са в един и същ процес. HTTP сървър ще имат, радио сървър за ауторизация, всякакви неща имат. DHCP, клиента, релей агента, DHCP сървър са също там. Самия рутер може да има DHCP, за да може да си намери някакъв IP адрес. Така, това, което е интересно е, че като имате два рутера, това е също нещо като да имате два свича и да ги вържете с два кабела и да нямате STP. Като имате два рутера, просто поправите не на Layer 2 с Ethernet фреймове, а на Layer 3 с IP пакети. Това, което се случва е, рутер А има някаква мрежа настроена и тя е за през рутер Б. А рутер Б има същата мрежа настроена, но през рутер А. И вие пращате един пакет, който да бъде за рутер, за тази мрежа, и рутер А изпраща пакета на рутер Б, рутер Б го връща на рутер А, рутер А го връща на рутер Б, и така се залупва това нещо. И в един момент от времето се стига до time to live exceeded и вие се надявате, че ще получите поне това меседж. Така, Directed Broadcast. Сега за тях мисля, че имаме мъдро две презентации, не съм сигурен в коя презентация остана. Секунда да го видя за тия неща. Това е само атаки тук. Равни връзки, така. Directed Broadcast. Добре. Какво е Directed Broadcast? Идеята е, че имате това Broadcast адрес, който е много лошо. Сега обаче има някаква атака едно време, която беше така, намирате някаква мрежа, някакъв етернет сегмент, който има много голям IP префикс за бучен там, примерно една цяла слежда 19. Спуфвате един IP пакет, един единствен IP пакет, който пакет е насочен към бродкаста на тази слежда 19 и там някъде в интернет. Спуфвате този пакет от този, който искате да го атакувате. След това този пакет се ротира, стига до рутера там и на този рутер там он я го изпраща локално до всички хостове. Той изпраща един пакет, който е broadcast пакет в Ethernet сегмента. След това всичките хостове от този Ethernet сегмент изпращат по едно пакетче на това, дето е бил с source IP адреса. Ама това не сте вие, а това е това, дето го атакувате. По тази причина това нещо вече почти няма рутер, който да изпраща отвънка, т.е. на интерфейс, който да получите пакет, да кажем вътрешната ви мрежа е 10.2.2.0/24 и да получите пакет за 10.2.2.255, който да не идва на интерфейса, на който ви е тази мрежа. Ако не идва на интерфейса, където ви е тази мрежа, вие просто го дропите. И това е стандартното решение, което имат почти всичките рутери. И така, IP редиректите, мисля, че ви ги разказвам. И това е само за отвънка. Когато е отвътре на същия интерфейс, бродкастът трябва да работи. Така, бъгове в хостовете. Много ме е яд, че за тия допън намерих експлойт на бързо сега преди лекцията. Просто се сетих, този слайд не беше бланк до днеска. Днес ти е много стар експлойт, който беше много як. Кратвате едно пакетче, което е IP пакет с специфична подредба на битчетата в teardrop с fragmentation, а днес тия беше all by one при смятането пак на фрагментите. И това, което се случва е, че докато се смята фрагментацията в IP пакета, вие просто отивате в паметта едно настрани в нещо, което не е пакета. И, не се знае къде точно сте в паметта. Това е грешка на имплементацията на пацването на IP пакетите. Тъпото е, че цялото нещо идва от среде. Това беше грешка в BSD кода. Обаче,
Windows копират супер безцеремонно копират IP имплементацията от BSD. Linux, тотално неразбиращите хора в Linux, не, когато правят IP stack, казват, а те BSD хората глада с Firebase, това ще го копираме. Направили се опит за... Направили се опит да работи, обаче се го копирали с грешката. Това, това е фиксното, но те се го копирали с грешката. Идеята е, че ти трябва просто да генераш едно IP пакетче, едно единствено IP пакетче и от другата страна машината забива. Директно. Това е много яко. Ама това е специфичен IP пакет. Това е специфичен IP пакет. Да, но той бъв парсмент, да се ли правява при нормални IP пакети по принцип? Така, обяснявам. Само да покажа, ето тук някъде един IP header. Хоп, хоп. Айде, къде IP? Ето е тук един IP header. Идеята е, че в пасването на IP header ти имаш собствено адрес, destination адрес, които ти важат те неща и е, тук е така на този ред, където са фрагментациите, трябва да обработиш ни фрагмент офсета с флаговете. Така се случва, че в момента, в който почваш да работиш с битчетата, правиш all by one и излизаш едно на дясно. Където вече си мислиш, че си в... че смяташ фрагмент, се намираш в тази камера. И така нататък, това се измества цялото седно нататък. В един момент от времето, когато стигнеш края на IP header, вече не се намираш в IP header. И това поинтът на където си, не е ясно къде точно е. И след това, като трябва това нещо да го обработиш като отделно на IP опции, не го обработиш, защото не е в IP опции. И така сочиш към адрес, който може да е невалиден адрес вече. В момента, в който отвориш невалидния адрес, крашваш, тъй като си в кърна на операционната система, крашваш. Там няма exception handling. Не, въпросът ми е как ти изместваш с едно, докато се парсва пакет? О, не си спомням спецификите на атаката. Но, странно, между много... Това е тая причина. А може и с почвата да го изместиш. Случай е този all by one. Е, тук има линкче. Това тук е exploit. Е линкчето към exploit-а. Може да разгледате exploit-а. Не, точно какво прави, не го помня. Сега трябва да кажем, че това е фиксното. Не? Това работеше там до към 2002 година, нещо такова. Говорим си тук за Windows 9.5, Windows 9.8, XP максимум. Имаше някакви такива. След това се прави тия дроп, който е на почти същото нещо, но идеята е, че се експлойтва как се броят фрагментите, кое след кое. Специфична подредба на няколко пакета, генерира абсолютно същото нещо. Нека го кажем много по-интер ексепшен. Някакъв ексепшен в кърнела, който крашва машината. И съответно машинката ти е блускрин апдейт или е там директно на грут, с един банк и ремонт. След това има някакви други неща. И това е само имплементацията на IP стека. Тоест как се пасва тъпия IP пакет. IP header, гледайте, той код не е чак толкова сложен. Мисля, че има повече от 15 различни атаки за върхопасването на това хедър. Тия двете просто са ми в главата, защото много съм ги ползвал като тях малък. Следващото нещо е бъргове в файлове. Повечето рутери вече имат някакви файлове, или пък хостовете също имат файлове. Имат един много интересен казус там. Файлове се използва с по-сложни рулове, да кажем така. И тия рулове трябва да пасват по-сложни неща, т.е. да им сложите някакви критерии, като имамо IP-тейла си на неща от типа пускай пакети на това рутер само от 8 сутринта до 8 вечерта, не може да направите един такъв рут. Има възможност да пасвате директно дейтата в IP-пакета, може да пасвате в TCP-пакет, в UDP-пакет дейтата директно, което се нарича Layer 7 Packet Inspection или Deep Packet Inspection. Съответно, ако има някакъв проблем с пасинга на пакетите в файлова кода, който също работи в кърнела на операционната система, ами крашне ли там, крашне кърнела. Това е положението. Съответно, бъгове в хостовете има много. Имате и бъгове в драйверите, за които ви споменах на физикал в лекцията, където наистина проблем с драйвера си, проблем с драйвера е в повечето случаи този драйвер като генерира някаква грешка, тази грешка не може да се хендъл не откърнала и не е като дънлоудната драйвера, а по-скоро като дърбълната машината. Не, има драйвери, които хендълват това нещо, примерно да се рестартира целият драйвер. Тогава пък е само малък дос от типа на спряхме за няколко секунди connection, като се реинициализира съответния интерфейс. Така,
Бъгове при конфигурацията на хостовете. Тук има много интересни неща от типа на... имам защити за това, затова няма да ви кажа точно какви са опциите, но имате възможност да поставите accept на собственото. При което това не е бъг, това е грешка в конфигурацията. Тоест, вие имате възможност да спрете това, някой да ви прати пакет, който да пише през кои рутери трябва да мине, не, през кои машини трябва да мине, ама вие не сте го спрели. Имате възможност да алонете, т.е. да ексепнете редиректи или да не ексепнете редиректи и даже може да ги настроите на какви правила, например в Linux и в BSD, може да му кажете базирано на какви правила редиректите да бъдат ексепнати или не. Обаче, дефалтната настройка accept redirects on Windows, Linux, BSD. Тук говорим за дефалтните настройки. Ако не пипнеш дефолта, да и си доста прецакан. Но дълго време, един скърнем, един си дефактна настройка accept на собственото. Даже не съм сигурен дали все още не е така. Нека да проверим, защото аз не мисля, че съм опипал при мен това. Фак. Така. Default accept source root 1. Нека да говорим само да не съм смисъл аз, обаче source в etc system. Не съм смисъл аз. Добре. Значи не тук. Тук. Ето имам пример. Тук как дефалтната настройка е да accept на source root. На ОЛЕ не, обаче като се загледате на wireless в момента, може да видите директно да ми пратите пакетче, с което да ми кажете какво точно искате да направя с него. Аз съм си пуснал тук forwarding, няма ще го forward нататък. Така, това е за source routing. За редиректите, ето ви го редир. Така, accept redirect, дефолтно едно. И също бъдаме, но това е дефолта кърнел за друго защо? Защо? Ами, защото хората, които знаят какво точно причинява това нещо, не се успеят да убедят хората, които пишат софтуера да разменят тази настройка. Не казвам, че Дейв Милър, който е network maintainer в Linux, не разбира какво прави това, но казвам, че точно той не е успял да убеди останалите, че това стане на него. Причината е, че на много места това е нещо, което работи, т.е. misconfiguration на local router ви или на local hostове тук, на машината, ще бъде решен с това, че рутерът ще ви изпрати един редирект и вие ще се вързете към другата машина. А рутерите от друга страна трябва да имплементирате това нещо с едните редиректи, след на рутерът може да му кажете да ви изпращате редиректи. Един рутер тук задължително трябва да е за мен лично, с едните редиректи трябва да е много. Нека ви се дотира как се го настрои на клиентите, а пък вие можете на рутера да си го филтрирате така, както искате. Така, да се върнем сега на атаките ни. Ето тук. IP spoofing е нещо, което за толкова години, които преподаваме нещо на сигурност от 2003 година насам, съм изненадан, че това нещо продължава да работи. Но ще ви го обясня по изключително просто начин. Хората ги мъци. има едно нещо, което се казва Best Common Practice 38, BCP38, в което пише един рутер трябва да не пуска на линковете си навънка към интернет source IP-та, IP пакети с source адреси, които не се намират от вътрешната му страна на мрежата. Едно RSP има няколко префикс, IP префикс. На Edge, на call router си, там където му влизат всяка нещата, трябва да получава тези префикси само от вътрешната си мрежа на RSP-то, не така. И навънка не трябва да пуска нищо, което не е с source адрес, нещо от вътрешната му мрежа. Това е много тривиално като обяснение. На практика обаче са доста лъгове да трябва да направите. Вместо да имаш само един, тази мрежа е пуснена сам, я пусне навсякъде. Сега трябва да напишеш за всеки един апстрим и какво можеш и какво не можеш да пускаш. И заднъж това е проблем. Тя се направи филтри.
филтрите костват рутинг тайм, т.е. CPU на рутера. И повечето доставчици не искат да го правят това нещо. Защото след това трябва да купят още един рутер, за да могат да продължат да рутират с тази скорост на рутера на 10 гигабита и още един и още един. И става сложно. И по тази причина не искат да го правят. Сега, IP спуфинга няма да цитирам доставчици тук в България. Дали сме един пример. Те няколко години в последния вход фирма някаква доставчика и изплащам някакви пакетчета от единия доставчик. Изобщо не сме разбрали, че ние изплащаме с IP-то на единия доставчик пакети през другия доставчик. И си ги изплащаме и те си идват и се чудим защо имаме 50 мегабита изходящ трафик през единия доставчик и никакъв инкаминг. От другия имаме само инкаминг и никакъв аутгоинг. И това е нещо, което е. Обадих се на доставчика, давай ние ви предоставяме свързаност, ние ви филтрираме трафика. Ама аз не искам много филтрира, те просто трябва да вършат бъд за бъд 38. Не искам много, искам просто да спазват без common practices. Не се спазва. Когато говорим за по-големи екшенджи, там вече е много голяма да, реално в един екшендж, където имате, да кажем, 200 ISP-та, тие всичките 200 ISP-та отиват на един рутер, и този рутер отида там, примерно 200 гигабита. Проблемът е, че на този рутер трябва да направите агати таблицата за всичките префикси на всяко едно ISP, кое, къде, как. Става много сложно. И по тази причина там е free for all. В общи линии така. Когато стигнал до там, минало от там. Така. Сега, преди да продължим нататък, е нещо много важно, което искам да разберете. Имате denial of service атака, която от гледна точка на IP е от един IP адрес да получавате много пакети, а Distributed Denial of Service е от да изглежда, че са много адреси, да получавате атаката. Защото тук в този съм казал да изглежда, че са много, по проста причина, че ако може да спуфваме различни IP адреси в интернет, то от една машина може да генерира трафик, който изглежда, че е от 50 000 различни IP адреса. Така, много важно, което трябва да разберете, когато се случва DDoS, да изглежда като DDoS. Обаче пакетчетата да имат горе-долу еднакъв fingerprint, разбирате, да изглеждат по еднакъв начин. И като разглежда IP header, там имате TTL, там имате fragmentation, там имате editor, имате много неща. IP опции. Ако тия неща, като махнем source адреса, ако тия неща изглеждат еднакво, е много вероятно тия пакети да идват от една машина. Не мога да го показва това нещо, много често сме детектвали DDoS, който реално не е DDoS, е от едно място и друго. Трафика е от едно IP. Не, вие не може да намерите сорс IP-то, не може да го видите. Обаче виждате, че тези пакети са от една машина. И може да направите филтър, който да хваща съответните неща, като TTL е толкова, ETL опции има, ето ETL флагове има. Не, маркирате всички неща и казвате, тия пакети не са истински и ги дропите. Това е много яко. Повечето хора не се сещат да правят подобно нещо. А защо се случва така? Защото той като е един тула, който генерира тия неща, като синфлудъра, който ви показах на демото във вторник, то тул генерира различни IP адреси. То не генерира различен TTL, не генерира различен IP. Това мога да направи човек да генерира. Ти може да го направиш, но повечето тулове не го правят. Защо? Защото за да можеш да ги генерираш, трябва още повече CPU и ти тогава се намаляш пакет рейта, с който можеш да изпращаш. И всяко нещо, което трябва динамично да генерираш, трябва да вземеш някакво рандом. Рандома не е нещо, което се появява, сега ще ви върна на крипто лекцията. Рандома не е нещо, което се появява магически постоянно. Ти, съответно, ти използваш псевдо рандом алгоритъм, дори когато генерираш такива неща. Псевдо рандома пък приключва. Може предварително си ги подготвиш. Да, ако ги подготвиш, това е друго. Обаче, предварителната подготовка означава, че ти имаш dedicated hardware и ти направиш dedicated атаки. Повечето атаки в момента са от ботнети. Ботнетите какво представляват? Ти имаш някакви девайси, които са компрометирани. Примерно TP-Link рутерчета, микротици, хладилници, whatever имаш под ръка. Тия девайси си инсталира един софтуер. Този софтуер ти не знае, ти трябва да направиш да можеш да работи на хладилник, който има съвсем малко ресурси и да писи 30 гигабайта RAM, не така. Съответно направиш до минимум и генераш
ти не можеш да ги генерираш толкова много старт, защото пределни където има 200 така разни, не можеш да направиш същото нещо, като на машината с 30 гигабайта. И правиш колкото може да направиш с CPU-то. Точно по тази причина много неща остават еднакви. И вие като знаете сега тая информация, вече може да се замислите как да направите добра защита и много е тъпо, много малко мрежови администратори го правят, просто когато има атака, да се вгледат в трафика от атака. За последните 10-11 години, всеки път, като сме имали атака, съм успявал да измисля някакви рулове, които да я намалят на 10 път, да я намалят, точно като гледам трафика. Когато съм участвал да гледаме трафика, тая атака не сме спирали с 0 рут на IP-то, а сме спирали с намаляне на трафика, който влиза на нашия сервер. С изключение на моментите, когато трафика е бил много над количеството, което може да хендъл на хардуера, и това не мога нищо да направя по въпроса, но ако е под количеството, което може да хендъл на хардуера, просто се пишат рулове и си го хендъл вътре на машината. Един приятел, който хоства доста голям порно сайт, с да кажем 300-400 гигабита постоянен трафик там, казва ми, на мен атаките ме приличат като просто малко повече хора да си отварят сайта да гледат порното. За него 100 гигабита атака е нещо напълно нормално, просто е хендълва. Има желязо, за да е хендълва. Изобщо даже не пише рулове. Значи, ако имате неговия ресурс, съвсем друг казус. Така, BTP38, Ingress Filtering, реално не би трябвало да получавате от интернет трафик, който е с IP-та, които са ваши също. Тоест, вие имате вътрешната мрежа, настроили сте някаква вътрешна мрежа, 8.5.15.15.0.24, тоя трафик е вътре във вашата мрежа. Никой не би следвал в интернет да има вашата мрежа. То е само при вас. Вие не трябва да го пускате навътре. Същото нещо е егрес навънка, когато излиза трафика от вас, вие не искате да го пускате. Когато имате повече от един доставчик, BTP84 път ви казва как да се направите филтъринга, когато имате повече доставчици. Специално BTP186 ви показва как да си настроите филтъринга за пакети, които имат някакви IP опции, за да превентите IP amplification атаки. Имаме едно дъфъца тук, което описва атаки в IPv4. Security Assessment, не знаете, че просто е така са прегледани протокол. Там директно описват атаките. Директно ги описват. Прочетете го, много интересни неща ще научите там. Абсолютно същото нещо, как да си протекнете рутера. Ако, значи имате два варианта да го четете. Вариант 1, четете го като администратор, какво трябва да направите. Вариант 2, четете го като атакуваш, какво не е направил най-вероятно администратора. Точно така, да ни разберете направено. Двете неща, един и същ текст е, просто мисълта е различна. Един и същ текст. Така, спуфването на IP, аз това най-много харесвам, защото много изоса цъкаш 10 бутон. Там отиваш на настройките, цъкаш, добавяш едно IP и си готов. Това с цъкането ще го отнеме, да кажем, 2-5 минути. Ето това са командчиките, които трябва да напишете под Linux. Ето под Linux аз мога да направя това да го съкратя до IPAA. Това е този адрес. След което вече мога да кажа ping-i, което е за интерфейс. И му казвам, е този IP адрес и нататък. 192.168.13.15 ще получава ICMP реквести от 8888. След което ще праща реплай директно към 8888. 888 няма да знае изобщо за моето съществуване. Спуфването е до толкова просто. Слагате си какъвто искате интернет адрес на вашия си компютър и просто ползвате го него, за да спуфвате трафик. Реално, ако искате да направите нещо по-сериозно, има тулове, които просто им казвате с какъв сос адрес. Няма нужда да дигате този IP адрес на вашия компютър. Казвате го с този сос адрес, на тази дестинация, едно протокол искам да има отворен и така нататък, пакет генератори. След това му казвате генерирането едно 10-20 милиона пакета и след това ми пускате 20 милиона пакета към интернет и готово. Те 20 милиона пакета са малко, това е нещо сравнително малко. Защото, разберете малко, защото 15 милиона пакета ви е теоретичен максимум 10 мегабита. 15 милиона пакета в една секунда. Съответно, 20 милиона пакета са по-малко 2 секунди на този интерфейс. Затова казвам, че ви трябва доста ресурс, когато ги генерирате. Ако искате да генерирате много едлайн рейт,
Тя генерира гигабайти трафик, които да ги шипвате от лънта директно, а не от User Space да качвате към операционната система. Да, друга, което казвам тук е HP2, с което показваме, че искаме да генерираме ICP пакет с SOTS без 888, 192 към дестинация 192.168.13.15. Така няма нужда да дигате IP адреса на вашия компютър. Не, и това е тул, който даже няма нужда да слагате неща като единицини и така нататък пакетни еражи. Това е тул, който се използва да си проверявате нещо да работи коректно. Това е тази причина, той е за дебъгинг, ама може да го използвате като атака. Тото има и една функционалност да генерира SyncFood. За SyncFood да ще говорим там при TCP като се говори. Като реално даже той по такъв начин го генерира, че последния път, като имахме SyncFood, колегата от админите, който го гледаш, вика, сигурен съм, че това го генерира с HP2. Така като го гледаш трафика, това е HP2. Да не опознаете дълфингът. Не, не, 100% сигурно, защото е гест, не може то да генерира по абсолютно същия начин, но все пак е много, много близо. Така, в IP header едно до този слон се влез, може да запишете каквото си искате в него. Може да го направите дори да изглежда като мрежова маска там. Не, 255-255-255 за слон се влез. Код тако. Така, Protection тук, BCP38, реално вие трябва да кажете на рутера, той да не може да получава SOTS адреси такива от вътрешната мрежа. Това му е само отвънка. Да има ясно разграничение кое е вътре, кое е вънка. Което играчка. Някакви въпроси тук? Добре, SOTS рутинга. Идеята е, че в едни опции, където е така, което имаме, вие можете да сложите през кои рутери трябва да бъде пакета. И сега се получава един много интересен трик, само да видя дали имаме слайдче за това. Два варианта. Вариант 1. Искате да влезете в офиса на дадена фирма и те са направили следното нещо. Ние приемаме от всички интерфейси, че 192, всички пакети с дестинация 192.168.00/24 на всички интерфейси се акцепта. Тая нещо. С идеята, че от интернет не може да стигне при вас, защото трафика, защото това е мрежа от ръфата 19.18, прави репитата. Съответно, би трябвало, не, когато излиза трафик от вашия компютър, като стигне на рутера на вашето ISP, ISP-то да дропне тия пакети, по просто причина, че не трябва да се отидат към интернет. Не така. ISP-то обаче не прави този дроп. И този пакет стига до вашия рутер. Само, че вашия рутер е с IP адрес някакъв публичен, да кажем 80.12.12.1. Това ви е IP-то на рутера за офиси. Много хубаво. Сега обаче дестинацията на пакета е този 80.12.12.1 адрес, което не ви дава възможност да достъпите реално вътрешната мрежа. Какво ще се случи, ако сложите дестинацията на рутера на IP пакета да е 192.168.0.15, обаче в IP опциите сложите source routing и му кажете през кой рутер да мине и този рутер, през който искате да мине 80.12.12.1. Пакета, тъй като не е дробнат, защото е с дестинация 192.168.0.1, не е дробнат на вашето ISP. Вашето ISP обаче вижда IP опциите и хендълвайт IP опциите, като намира рутинга за към 80.12.12.1 и изпраща на там, защото на там сте казали. Стига на рутера на вашия офис, където той вижда, че дестинацията е 192.168.0.1 си. В файлово ви тези дестинации са лаунати и пускат пакета навътре. И какво стана? Ние изпратихме пакет някъде в интернет към локалната мрежа. Така, това беше SOTS routing. Ако си мислите, че е много сложно да направите, ето ми с HP командите как се случва това нещо. Така, можете реално да байпаснете файлово, като просто като е бил тъп човек и го е написал така и получавате го взема. Така, LUS и Strict Source Routing е Strict задължително трябва да минат там, а LUS по пътя може да има други.
съответно с сос рутинга е нещо, което най-вероятно искате да направите ли. Можете да естаблишнете HTTP на всякакъв TCP connection по този начин с машина, която е зад файлата. Другото интересно нещо е, че може да имате така наречените DMZ зони, Demilitarized Zones, които са сървъри, които хем имат интернет, хем имат връзка по някакъв начин до вътрешната мрежа. Вие използвате тези сървъри да прекарате IP пакет през тях, за да го вкарате вътре в локалната мрежа. И другото нещо е, че обикновено имате ситуация, като например менеджмент VLAN за свичовете е отделен. Менеджмент IP-тата на свичовете не са в същия VLAN, в който са клиентите. Не трябва, не. Това е това е best common practice. Обаче, вие може да направите със source routing, да накарате рутера да рутира на там пакета, независимо, че по принцип нямате рутинг там. Идеята е вашата мрежа да няма в рутинг таблицата за вашата мрежа, да няма префикса, който е за менеджмента на свичовете. Така, просто те няма къде да минат. Обаче вие можете да запишете нещо в тази рутинг таблица, без това да се записва, което е strict source routing. Реално вие казвате на рутера, през кой рутер да мине. Може да се деливате пакета до менеджмент интерфейса на свича или рутера или там каквото е. Което е много яко, защото трябва може сте много бързо да заедете всичко с като файлър. Много бързо се прецаква файлър по този начин. Може да разберете дали има други машини за даден файлър, точно с strict source routing, защото вие ще генерирате пакетче, а от другата страна ще се генерира ICMP hostname reachable, определено от рутера. Може да се генерира неща, като например portal reachable, съответно hostname reachable, portal reachable. Сега може да направим и под фирмен, съответно под пинг. И така най да проверите какво има отзад. За бедвите екзорщина, в момента не си спомням какво сме имали предвид. Сетих се, извинявам се. По принцип, определени префикси, вие ги ротирате през определени upstream. И ако вие имате един upstream, който е по-бавен, вие може да пускате пакети, т.е. вашия доставчик има upstream, който е по-бавен, вие може да си настроите пакетите, всичките да минават оттам. И като минават оттам, вие ще му свързвате бендвита там. Както казахме, 100 мегабита или 1 гигабита блинк, вие може да напълните 100 мегабита и този линк да стане unusable. Изобщо да е unusable. Въпреки че гигабита в момента е празен, вие можете да... Той като администратор си е казал, че аз искам целият трафик да минава през 1 гигабит uplink. Ама вие с source routing-а му казвате, мен не ме интересува ти какво си мислиш, че искаш. Аз ще му пусна през 100 мегабита. И реално да му убиете бендвита там. Така, защитата от source routing-а, слагате source root 0, акцентите на source root 0 на рутера. Това е под Linux. Под Cisco Juniper имате подобни опции, под BSD също. Просто аз ползвам Linux и това съм ви показал на Linux как се правят нещата. Така, някакви въпроси? Добре. Regular root ви казах, че може да се използва за amplification attack. Stream ID-то, това ви е ID-то в IP header-а, ви може да се напишете там, каквото си искате. Timestamp и router alert са неща, които вие може да изпращате от рутера, които се генерират реално, съответно с CPU bound проблеми. Така, рекът рута може да дропнете пакетите с една опция, която показах на демото или с тази опция на IPv4 options module. То module в момента не е трудно си го компилирате. Stream ID-то е много интересно нещо. Както ви показах, той се обличава с едно. Всеки път. Съответно е доста лесно да гесните какъв ще бъде за съответния стрим. Освен това можете да гесните какво точно е ID-то с спулване на пакети. Защото той ще върне един пакет, той ще върне друг пакет. И вие можете да прецакате стрим на един connection, като просто инжектвате новия едитър. И те от другата страна получателя ще си мисля, че просто идват out of bounds или пък duplicated пакети и така нататък.
на някои машини ID-то не е рандом, а е базиран на часовника ми в момента. Часовник, който ако имате пълно контрол върху DHCP-то, да му кажете това ти е ти сервера. И тук не говоря да му смените ID-то, което му дава DHCP-то в мрежата ви, истинския сервер, а да му смените, да му добавите само на контакта ATP сервер и клиента просто да си получи този ATP сервер, да си го сложи в вашия компютър за синхронизация. Вие вече знаете вашето време, но ваше време знаете, че той се е синхронизирал с вас и вече знаете с какво ID ще почне, дори когато е псевдорандом базиран на тайна. Вие вече го знаете с много голяма точност, нали, като комбинирате тук, забележете, че говоря за комбинация от атаки, не една атака и до там, а е ети е многото атаки, не, които трябва да комбинираме. Collision на IP-ID-та води до сервиса, който е работен в UDP протокол, да не може да разбере какво точно е имал предитата. Защото UDP е connectionless протокол, т.е. stateless, той не ви дава някакъв state на connection и всеки един пакет е сам за себе си. Ако получите два пакета, които са едно и също ID, кой пакет е истински? Не, те са с един и същ source port, един и същ destination port, едно и също IP ID. Нямате как си какво да ги разграничите. Съответно може да прецакате някаква application. Сега, тази комбинация с source адрес, destination адрес, протокол, това нещо е малко. По просто причина, че вие ако знаете какво да кажете, най-вероятно знаете дестинацията. Най-вероятно знаете кой протокол. Атакувате, единственото, което трябва да гесните е SOSA. Така че не е чак така драма. Така, да, има отдолу HBIN командата, с която може да си тествате. Така, някакви въпроси? Да? С две. Да, приключвам, затова питам някакви въпроси. Добре, следващите атаки ще продължим нататък с тях следващия път.